И здравейте, приятели, аз съм Гиро Ангелс. Днес ще гледам Bye-Bye 2, епизод 5. Вчера я снимах, днеска пак ще снимам. Вчера стартираме едно състезание с коли. Защото бях изостанал доста. Шестнайсто, 15, 14, 13 и ще изостана. Пази се от тук, бе. Втори. Първи са. Те сме стрелят. Мраза и тук те са. Тук те сме стрелят. Мраза и тук. Не. Няма да стане. Не, 14. Сега ще ги нарасти. Извари чак по пътя. Мраза тук, това състезание най-главното. Сега ще трябва пак да ги настигам. Така. И ще съм последен. Не е яко зависи от мен. 12-то място. Загубих. Няма проблеми, добре. Почвам друго състезание. Също няма състезание. Това не съм аз. Кажи. Първо си изяждай филийките, после ще ядем. Но аз няма никога да ти дам. Стига, Юлиана. Не ми се яде филия. Ма ще ядеш. Няма, ако се ме накареш. Добре, хайде. Ще ядем, хайде. Давай. Идвам, хайде. Няма да ти го дам още. Няма да ти го дам изобщо. После ще ти го дам. Ми пука. Идеално си. Седми контрол. До четвърта. Чакай съм, бе. Ще мога да ме разстелят. Ау! Жив сме. Оръжие. От това е най-готиното. Сега ще вляза тук да си взема още. Така. Да. Убиха ме. Мамо, убиха ме.
Тръгваме. Добре, хайде да се насочим на там. Благодаря, сестричке. Ти си най-милата сестра на света. Извинявай, че ти се развиках. Нали ми прощаваш? Аз винаги ти ставам. Извинявай, просто не си взяла филейките и тъй. Какво са? Yes! Печеля звезда. Нищо. Следващия път аз ти ги замиля, може ли? На мен ми вкусни много. Добре. Тук пише, тук танк, така че ще бъда с танка. Който иска да изтегли играта, да влезе в Google Play магазин и да напише Buybacks 2. Тази играта ще имате. Аз ще изстрелям тук. О, ще преобърна автобуса. О, много съм добър. Добре. Гумиро, позволява ти да пиш от моя крем. Съжаляваме, Юле, че сме пили от твоя крем. Вече няма да пием от твоя крем, без да те питаме. Прощаваш ли ни? Да. От хладилника онде си пръскаш в устата. Ами сметана повече няма да яде. Още ли? Аз не мога да изям цялата сметана, ще обрина. Виж как толкова обичаш сметана, върви си купи от този магазин. Там продават сметана. А как си намериш сметана? Нямам пари, дай ми. Когато идвам, когато идваш тук ме питай. Всяка оста. А, как? Не печеля звезда. Излагаци. Добре. Добре. Добре, чакай. И сега ще почваме и сега чакайте. Но малко такова. Сега почваме. Сега трябваме един полиция, за да си взема една полицейска кола. Горелка. О, убиха ме. Добре, тишке. О, полицията, супер. Вече аз съм новата полиция. Полицаят гори. Изгори полицейска кола. Добре.
Това ще бъде то. Всичко това е за харесайте клипите и нататък. Довиждане.